И тази година българският народ почете дялото на народните будители, тези, които с перо, слово и меч създадоха най-новата история на България. На молебена присъствуваха господа министрите, много официални лица, учащата се младеж и многохиляден народ. Един от малцината останали живи герои от Шипка. Слово за будителите, тези достойни и смели синове на България, творци на нейното величаво и светло бъдеще. Хор от 1000 учащи се пее националния химн. Манифестацията на учащите се.